Здравейте хора, аз съм, знаете кой съм, много ми е дълго името и намързи да го казвам, защото и аз горе-долу не го помня. Днеска, в смисъл преди малко, като снимах видео, обещах, че ЕСА ще направя видео за новата база в Clash of Clans. Че вече ги бъркам. Сега ще я правя. Почвам я, после ще обирам там ресурсите. И почвам. Така. Първо тъхък мисля. После тези. Аз така си правя поне винаги база. Поне база. Не знам за вас. За други. Но сега като имам Dark Elixir, който е супер малкото и съм супер ръж за тъха 7. Но просто един приятел ме пусна. Къде е Dark Elixir? Добре, аре, тук слагам Dark. Тук слагам Dark. Аре бе, да. Така, тук мисля сложа R-Sweeper. Не, дайте ще сложа после. Окей. Така. Там да сложа Теслата. Така. Wizard Tower. Не, според мен Теслата не са тук. Теслата е хубава, в смисъл готине. Така е като поява. Така. И един Air Defense. Тук. Сега не много ще там да се карта. Това. Така и мисля да заограда вече. Така. Много повтарям смисъл, не знам защо смисъл. Ето, виждате ли? Така съм свикнал, не знам защо. Искам да ми дадете, моля ви, всъщност не искам смисъл, защото някакво като заповед звучи. Може ли да ми дадете два абоната, които имам за сега? Мерси, също имам вече 2 абоната. Моля ви се, дайте ми един коментар, ако трябва, поне един на някоя готина игра, която да снимам, защото аз само 2 игри снимам сега и гръма пиратки. Това ми е името на канала. Все пак. Така, какво още да защита? Пак имам, какво сложих, бе? Муртар. Така, супер ръж съм, както казах. От тук. Там. То всички важни неща вече са тук. Сега почвам. Да, тук. Джем бомбата. Да се играе тук. Така. Също има джем бомба. Така, Air Sweeper-а. Ще го сложа. Ето така. Или така. Не. Така. Да. Сега какво още? Дайте едни мини тука. Тук. Защото fucking, what the fuck, какво прави? Какво да защитавам, какво да защитавам? Клан Кастела ще го сложа тука. Един Air Defense тука. Много ме дразни тази игра понякога. Чай, че забравих, че снимам, извиняйте се, започнах си пея на Геймикон новата. Не знам какво там съм казал. Ще го прегледам това видео.
специално това ще прегледам, защото другите често не ги преглеждам. Не знам не защо. Даже. Това е. Така. И тук. Така. Океана. Чакай. Тук. Къде океана? Чакайте, знаеш какво ще нареда едно такова и ще им такова. Смисъл, тук ще нареда оръжията. Много е скучно направих база. Аз съвсем забравих, буквално извиняйте, но съвсем забравих, че снимам. Много се извинявам, ако съм казал нещо странно. Странно, не странно. Какво ще сложа? Така. Айде тия. Няма да слагам мините, отвън са мините. И елексиера. Колекторите. Факинг. Не бе, мама. Така. Да ще сложа и това тук. Много тъпо става базата, не знам. Не знам как да я възприемате вие, но според мен е тъпо. Правя за вас, иначе другата беше също добра. Че беше май използвана база, така ми казаха. Най-вероятно сме излагали. Така, и сега почвам да завръзна. Извиняйте, бате, винаги така става. Мама ти, но не дразниш камера, само искам да се сърбя окото. Не знам колко дълго стана това видео, не ми пука. Даже. Не ми пука, но все пак трябва да е под 15 минути, но не съм много сигурен, защото тази база я прави доста време. Но не знам как там сега ще видя, като го обработвам. Да, но не е 15 минути. Са представете ли си да е 14 минути и 59 секунди. Бате, това ще е бати странното. Никакво бати. Това. Дали ще ми стигне това? Имам 30 града, добре. Имаш един ръж, бате, сега ще си прави армия. Малко, нямам града вече. Да фак. Тук ще си нареда другите неща. Така че да, стрелят кенаните по тех. Той, да. Да, мисля, че. Така. Не знам, извиняйте, ако тия два абоната си изкали, ако играят в класика. Моля ви, в смисъл, не ви моля, в смисъл, вие си решавате, но по-добре си приберете тъхата, както служи отвънка. Това е баща ми, вика на брат някой се чува, не знам защо, не знам дали се чува се. Аз не обичам тук е така да слагам, да няма време да ме вземе на 3 звезди. Много ме дразни да правя бази понякога. Но е странно. Какво всъщност. Така ще го оставя. Е така. Тия тука. Това така. Тия ги реда така. Така. Добре, мисля това е смисъл сейв. Че един приятел ми покара да събера. Добре, дайте това сета актив. Така и я да видим базата. Но не ме кефи, мисля да се върна към старта, но не, ще пробвам да видим къде ме взели на 3 звезди. Иска да ми каже как стои да снима. Това е много разлика, като снимам видеа също, освен да казвам момиче, че е ба майка ми, или там някой
Също, значи косата ми е то отврат. Не знам как ме гледате, както се гледам аз. Съм отврат. Добре, мисля това да е. Аре, чао. Малко.